утро, благодаря ви за търпението. Благодаря ви, че дойдохте тази сутрин тук. Това, което искаме да съобщим и да обсъдим с вас, е предстоящата първа за България конференция на Международната данъчна асоциация ИФА. Конференцията ще се проведе на 18 и на 19 май в Софийския университет. До този момент има над 300 регистрирани участници и продължават да се регистрират още. Повече за самата конференция ще научим от всеки един от планиращия комитет, които са с мен, като давам думата на адвокат Валентин Савов, който е председател на ИФА България, адвокат и основател на Савов и партньори. Да сме тук с вас. Поводът за тази среща е първата международна данъчна конференция на тема проектът BEPS и средствата за правна защита съгласно европейското право. Конференцията е организирана от ИФА България и ще се проведе съвместно с юридическия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. ИФА България е местното подразделение на Международната фискална асоциация, която е учредена още 1938 година в Кралство Холандия и от тогава действа и работи за развитие на данъчното право. Има над 12 000 члена, представителства в 70 държави, в 112 държави и клонова структура или подразделения в над 70 държави. ИФА България е именно такова подразделение, като ИФА България беше официално акредитирана през 2014 година на Конгреса на ИФА в Мумбай. Към този момент ИФА България вече има над 60 члена, които са и корпоративни членове, и физически лица, представители на всички сфери, на всички области, на всички професии, които по някакъв начин са свързани с упражняването, прилагането или развитието на данъчното право. Като целта на ИФА България е да се установи като един форум, в който доктрина и практика ще могат съвместно да се развиват и да се допълват. Един форум за диалог между всички сфери, всички професии, които упражняват данъчно право, и преподаватели, и доктрина, и представители на държавните институции, и консултанти. Конференцията, която организираме, е първа по рода си и се надяваме и всъщност работим и ще работим тази конференция и тези събития да станат едно ежегодно събитие. Темата, която сме избрали за тази година и за първата ни конференция, е изключително актуална, което се потвърждава и от броя на участниците, които са потвърдили към този момент, над 300. Като интерес към темата са проявили до сега не само представители на големия бизнес, на мултинационални компании, но също така представители на Национална агенция за приходите, на парламента, на бюджетните комисии, правни комисии, на адвокатските колегии, на Върховния административен съд. Така че очакваме едно наистина много интересно събитие, един много голям форум. Благодаря. Димитър Бенев, адвокат от адвокатско дружество Димитров, Петров и Ко, също ще представи детайли от самата конференция. Тя е малко специфична тема наистина, но интереса към темите в програмата наистина е много голям. Господин Бенев. Благодаря, Надя. Здравейте от мене. Няколко думи ще кажа за BEPS, проекта BEPS. Това е една инициатива на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, съвместно с държавите от Г20. Това са 20-те най-развити икономики в световен план. Идеята е да се ограничи избягването и отклонението от данъчно облагане. Особено в последните години и с последната световна икономическа криза се установи, че в световен мащаб корпорациите избягват и не плащат ефективно преки данъци, надвишаващи размери от 100 милиарда щатски долара. Това е неприемливо
И именно в тази връзка са изготвени този комплекс от мерки. Те са правилата на БЕПС, включват 15 доста подробно разписани мерки за борба с отклонението от данъчно облагане. Истината е, че често корпорациите, най-вече световните, избират начина, по който структурират своя бизнес по чисто данъчни причини, а не по икономически такива. И това не се харесва съответно на държавите, които ефективно пък би трябвало да получат данъчни постъпления. Относно мерките, повече подробности, конкретно съдържащи се в правилата на БЕП, ще може да бъдат чути на самата конференция. И това така мога да кажа в общи линии. Колегите ще ме допълнят. Благодаря. Благодаря. За темите от първия ден на конференцията ще ни разкаже Таня Павлова, съдружник в такса. Здравейте и от мен. Както споменахме вече, става въпрос за 15 мерки, които са одобрени от Организацията за икономическо световно развитие. Тези мерки, информацията е много обемна, даже на конференцията първия ден няма да успеем да разгледаме всичко в детайли. Най-общо могат да бъдат групирани в 5 групи, като първата мярка е свързана с преодоляване на предизвикателствата с дигиталния бизнес. Както знаете, дигиталният бизнес се развива стремглаво, а данъчната система, която в момента действа, не може да отговори адекватно на това развитие. Другите мерки са свързани с неутрализирането на ефекта от хибридните договорености. Много често се получава така, че един доход не е обложен нито в една държава, поради използването на така наречените хибридни инструменти. И една от мерките цели точно това – затягане на данъчната дисциплина, премахване на възможностите за агресивно данъчно планиране. Всъщност, най-общо, ако може да се каже, БЕПС мерките ще накарат мултинационалните компании да се замислят преди да използват схеми за данъчно планиране. Ще трябва да си преразгледат съществуващите структури и да се прецени какво да се промени. Основен акцент в тези мерки е това да има същност, икономическа същност в търговската дейност и да се облага там, където в държавата, в която се генерират приходите. Защото на практика това, което се получава в момента, че много често големи мултинационални компании така структурират своята дейност, че техните приходи остават необложени. Друга мярка, свързана с злоупотребите, с избягването на прилагането на спогодбите за избягване на двойното данъчно облагане. В тази област също предстоят доста сериозни промени. На конференцията ще засегне и темата за какво трябва да се промени в трансферното ценообразуване. Има мярка, свързана с трансферните цени, като пак основен акцент е да има икономическа същност и не толкова правната форма, колкото каква е дейността и къде реално се генерират приходите. Една от основните идеи на тези мерки е прозрачността, да има повече прозрачност, да се обменя информация между държавите. И в тази връзка България също от 2016 година се е приобщила към мерките анти-БЕПС и участва активно. В момента има проект за изменение на данъчно-осигурителния процесуален кодекс, който трябва да бъде приет до 4 юни. И е пак в отговор и на тези 15 мерки и в отговор на европейските инициативи. Като най-общо ще се обменя информация между държавите и мултинационалните компании, които имат консолидирани приходи над 270 милиона евро, ще трябва да предоставят информация на данъчните администрации, като тази информация автоматично ще бъде предоставена в другите данъчни органи.
И по този начин всички данъчни администрации, които са част от тези мерки, ще имат по-голяма представа и по-пълна картина кое дружество, къде оперира, какви са приходите, какви са служителите, за да могат да използват тази информация при анализ на това правилно ли плаща и справедливо ли се плащат данъците. Също така на конференцията ще се разгледат директивата Анти-БЕПС, разпределяне на разходи за многостранния инструмент и ще има много интересни лектори от различни държави с много опит. И ще разкажем накратко за тях. Благодаря. Благодаря. Това беше Таня Павлова, съдружник в Таксакта. Кои ще са лекторите, защото те наистина са много интересни, международни светила, мога да кажа, в данъчното право. Ще ни представи Йорданка Замфирова, която е адвокат в адвокатско дружество Дончев, Замфирова и Маринова. Добър ден и от мен. Наистина актуалните теми на конференцията ще бъдат обсъдени и разгледани от лектори с изключително богат международен опит в областта на данъчното право. Особеното при тях е, че голяма част са не само практици, практикуващи в различни области на данъчното право, от предоставящи правни консултации, одит и счетоводство, но също те съчетават и много богата и академична кариера. Това от своя страна ще даде предпоставка за една много интересна дискусия, както по време на самата конференция, така и в останалото време с лекторите. Накратко само ще изброя някои от тях, тъй като те наистина са много и са много интересни. С голям интерес се очаква доклада на доктор Рафаел Петруци, който е специалист в областта на трансферното ценообразуване и първия ден ще говори за съдържанието в рамките на трансферното ценообразуване след БЕПС. Доктор Петруци е ръководител на Център за трансферно ценообразуване към Института по австрийско и международно данъчно право. Също така първия ден ще имаме удоволствието да чуем и доклада на Паулос Меркс, който е преподавател в университета, в данъчния център в Лайден и същевременно е участвал в данъчни дела пред съда на пред Европейския съд, където ще има възможност също да сподели и своята практика от участието си в тези дела. Заедно с него ще чуем и Клив Жижуен, който е директор в отдел да трансферно ценообразуване в DLA Piper, Холандия. Първия ден ще чуем и професор и доктор Марио Теноре, който също е практик в адвокатска кантора и същевременно с това е и доктор по право с отличие в университета в Неапол. Много са интересните по въпроса на корпоративното подоходно облагане. На корпоративното облагане в международен аспект ще говори доктор Аксел фон Брейдов. Той е лектор по корпоративно данъчно облагане и финансови политики в Института по данъчно облагане и счетоводство в Мюнхен. Същевременно това отново е практик. Наистина много наситен, има и доста други имена, с които може да продължиме. Специфичното, което на конференцията е, че ще срещнем не само академиците и практиците, но ще успеем да чуем и мнението и становището на нашата приходна администрация. Ще има гости, лектори от дирекция СИДО на НАП. Също така втория ден, когато коментираме за мерките за защита срещу данъчното законодателство, ще бъдат поканени и ще говори и представител на Европейската комисия, правен съветник в Европейската комисия. Ще имаме възможност и да чуем и мнението на българското правораздаване в лицето на съдия Теодора Пешева-Николова, която е съдия във Върховния административен съд. Наистина много богата, интересна програма, интересни лектори, ерудирани, които ще представят за първи път пред българската аудитория така комплексно една актуална и много така наболява в международен аспект тема. Надявам се, че ще бъде интересно за всички участници, които ще бъдат в конференцията, като сега... Благодаря ти. Важното за лекторите, поне според мен, освен че са академични светила и това, че са практици и всеки един ще покаже практики от страните, в които работят. За темите от втория ден ще ни каже няколко думи Теодосия Кирилова, която е адвокат данъчно право в TK Tax Law.
Здравейте от мен. Радвам се, че сте тук с нас. Имаме възможност да ви разкажем повече за това какво ще се случи на 18 и 19. Втората тема, която сме избрали, цели най-общо да разисква два основни въпроса. Как държавите членки прилагат европейското данъчно законодателство на собствените си територии и какви конкретни мерки взимат, за да защитят правата на своите граждани и на бизнеса, тогава когато техните европейски данъчни права са нарушени от вътрешното законодателство. Тази тема за пръв път се поставя на такова широко обсъждане от дома в България, но ние сме счели, че тази нужда става все по-належаща с напредването на България в европейското членство. Всъщност причината е, че данъчните и съдебни органи са притиснати от прилагането на все по-усложняващо се данъчно законодателство, което неизбежно има за резултат в някои случаи издаването на окончателни актове от тях, които, за съжаление, противоречат на европейското право. Самото право на Европейския съюз поставя изрично изискване пред държавите членки да уредят този въпрос и да намерят ефективни мерки и механизми да защитят данъкоплатците си, когато техните права, европейски права, са нарушени. Затова на конференцията сме поканили представител на Европейската комисия, който в подробности ще разкаже за концепцията на Европейския съюз за защита на европейското право в отделните държави членки, както и ще посочи конкретните мерки за ефективно прилагане на данъчното законодателство в съответните държави членки. За съжаление, в момента в българското законодателство няма единен работещ способ, на който данъкоплатците да могат да се позоват, когато данъци са им събрани въз основа на влязъл в сила акт. Било на данъчен орган, било на съд, но който противоречи на правото на Европейския съюз. Все по-често са срещани с случаите, при които има противоречие на данъчна и съдебна практика с съда, с решенията на Съда на Европейския съюз. И инцидентните опити на данъкоплатци да защитят правата си в такива случаи, като се позовават на съществуващите правни механизми, показват, че те се сблъскват с множество усложнения и на практика става изключително трудно да могат да защитят правата си по съществуващия ред. Повече за средствата за защита, които българското законодателство към момент предоставя, както и за спецификите от прилагането им и най-вече за ефективността от прилагането им, сме поканили изтъкнати специалисти, практици, адвокати, както и академици, включително и представител на Върховния административен съд, за да могат те да разкажат повече на аудиторията как това се случва от дома тук и сега. Пред аналогични проблеми са се сблъсквали и други държави членки. Това не е уникален проблем за България. Но сме по-млада държава членка и този проблем наболява сега. Затова сме поканили на конференцията и лектори от Белгия, Германия, Румъния, Унгария, които да споделят техния опит и как в техните държави са се справили с същия проблем за защита на правата на техните данъкоплатци при нарушени техни права, европейски права. Много ви благодаря за отделеното внимание. Надявам се конференцията да бъде интересна наистина за всички. Тя е за първи път, темите се поставят на обсъждане за първи път и за първи път толкова известни и значими лектори ще говорят по темите, за които ни представихме току-що. Благодаря ви. Сега е момент, ако има някакви въпроси, които искате малко по-конкретно и по-подробно да бъдат разяснени. Всъщност сте добре дошли и на самата конференция, където ще можете да разговаряте и с самите лектори и говорители. Така че ще се радвам да ви видим и там. На 18 и 19 в зала 272 на ректората. Да.
Това е част от мерките, за които споменахме. Този проект беше още при предишното правителство. Сега трябва да бъде приет до 4 юни. Тези промени засягат основно автоматичния обмен на информация между държавите. Тъй като част от мерките е свързано с прозрачност и с това всяка държава да има информация, мултинационалните компании в отделните държави, какви данъци плащат. Само да направя едно уточнение, сумата, която приходите трябва да са над 750 милиона евро на консолидираните приходи на мултинационалната група. Това е едно от условията, при които те трябва да предоставят. Тоест, не са чак толкова много компаниите, но те пък са... Да, но говорим за на групово ниво. Също така има мярка, при която ако са над 100 милиона евро консолидираните приходи, също трябва да се предоставя информация на българската администрация. И идеята е, че всяка държава, там където има части от мултинационалната компания, те предоставят информация на майката. Майката предоставя информация на държавата, в която тя се намира и оперира, а пък след това администрацията данъчните предоставят информация на всички останали данъчни администрации. И на базата на това всъщност България ще има много богата информация за всички мултинационални компании, които оперират в България. И ще може... Точно по този начин не се случва в момента. Да, пак има обмен на информация, но няма в тази пълнота, има много детайли, които те са разписани подробно. Какво трябва да се предостави, какви са печалбите, какви са приходите. И всъщност на базата на тази информация данъчните администрации в отделните държави ще могат да правят анализи и да кажат, ето тук вие всъщност не плащате достатъчно данъци и плащате повече в другата държава. Това е най-общо. По принцип има законопроект. Представителите на НАП ще разкажат по-подробно на конференцията и предполагаме, че трябва да се приеме. Да. Това беше внесен още в предходното Народно събрание. Сега по каква поредност или наново ще бъде влезен? Не, още не. И нещо друго, автоматичен обмен на данни. Този режим е въведен в Данъчно-осигурителния процесуален кодекс от 1.1.16 година. Това, което сега Таня спомена, просто ще се допълни и ще бъде в съответствие с европейските правила, директиви и за това ще касае нещо вече специфично. Но обмена на данни, той вече е прият и е част от нашето национално законодателство. Извинете, дали може да кажете, понеже той е изтекал срока за публично обсъждане на този законопроект, той мисля, че март месец беше публикуван, дали имате някакви забележки към него? Дали сте посочили някакви коментари, становища, докато е текал срока? Да. Той следва всъщност европейската директива, следва правилата, така че там няма и много възможности в България да има различно. Да. И не са ми известни да има, доколкото специално и в асоциацията не е правило такова нещо. Да, не е изразявано становище от наша страна. Това, което е важно също може би да се спомне, че се предвиждат в този законопроект доста високи глоби и компаниите, които няма да спазват изискванията, ще подлежат на доста сериозни санкции. Изглежда малко екзотична мярка, тъй като касае ограничен брой компании, но трябва да бъде въведена и трябва да бъде синхронизирана и в нашето национално законодателство да бъде въведено. Значи при анализа на данните на годишна база се установява, че в световен мащаб една от причините за изготвянето на тези мерки и правила е, че в световен мащаб се избягва плащането на преки данъци. По мой спомен
между 100 и 240 милиарда щатски долара ежегодно, насочвайки се именно, използвайки се пропуски и дупки в данъчното законодателство на различни юрисдикции. И всъщност бизнеса избира там мястото, където да локализира бизнеса и с оглед данъчна изгода, а не с оглед реално генериране на прихода. И това е много, сами разбирате, огромна сума и просто всички тези мерки се опитват по някакъв начин да се ограничи. То, че няма да се избегне, вероятно няма. Именно целта на тези мерки е чрез хармонизиране на отделните данъчни законодателства на отделните държави, чрез въвеждането на тези механизми за обмен на информация, репортване на дейността, да се насочи, да се постигне това, че една мултинационална компания е облагана там, където се създава стойност, където се извършва реалната дейност. И всички тези мерки са насочени всъщност точно към това. И те ще засегнат и те няма да бъдат ограничени само до големите мултинационални компании, според мен ще засегнат също така и други по-малки компании, които оперират и в България. Така че реакциите за бизнеса, последствията за бизнеса могат да бъдат много големи. Дори и само за това, ако изчисляваме увеличените за тези компании, които по някакъв начин се възползват от такъв тип планиране, те ще трябва да преструктурират до голяма степен бизнеса си. От друга страна, за компании, които не могат да се възползват от тези мерки или от тези възможности по една или друга причина, от друга страна ще се увеличи за тях изключително много пък административната тежест с всички тези изисквания за репортинг. Така че според мен всеки един бизнес, всяка една компания, особено пък големите и най-големите, ще бъдат засегнати по един или друг начин от тези мерки. Да, целта на така нареченото country by country reporting е да се даде ясна представа, всеки един момент данъчните администрации, да имат представа къде е локализиран бизнеса, къде са печалбите, продажбите, къде се намират активите на предприятието, служителите, персоналния ресурс. То не, че не се прилага в България, реално се прилага или поне би трябвало да бъде, това е действащо право, но се усъвършенстват механизмите, в които създават се ясни правила, които да се следват, за да може да се проследява най-вече от администрацията. Самата лекция, през първия ден имаме лекция, която се води от представители на НАП, които ще ни разкажат какви точно мерки се предприемат, са предприели и какво правят в тази посока. Може би само много да кажа, че идеята на всички тези мерки е, че в момента правната рамка, която съществува, не е достатъчно адекватна. Има много несъвършенства и масово компаниите използват тези несъвършенства, за да имат агресивно данъчно планиране. И ще се затворят тези възможности, които са съществували до този момент. Това е идеята. Да, не оставайте с впечатление, че това е чисто български проблем, локален. Световен, нали, по-малко в част в Европейския съюз, но опитват се, изключително трудно е в сферата на данъците да се въведат някакви общи правила. Именно за това са в областта на прякото данъчно облагане. Говорим за корпоративното облагане, данък печалба. Това не засяга косвените данъци, ДДС, акцизи, където на европейско ниво има хармонизация, нали, там е постигната по-голямо. Ако това са въпросите повече за всички теми, може на самата конференция и от самите лектори да научите. 18-19 май, аудитория 272 в сградата на ректората. Искам само да благодаря на партньорите, на първо спонсорите, това да се случи, Банка ДСК и Eurubis. Партньори в организирането са ИФА България, Юридическия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски,
кантора Димитров, Петров и Ко, адвокатско дружество Йорданова, Ризова и съдружници, Хроника и Девин. Благодаря им много. Заповядайте на конференцията и съм сигурна, че ще ви бъде и по-интересно. Успешен ден!